Много Power DG. Днес ще играем на нова игра на видео, как казва. И ще напишем, аз ще видя там. Как слушай епизод, но няма да сега. Не знам. Видим. Добре. Отиваме. Аз малко съм играл на 7. О, новата полиция. Не, май играхме един път. Не, ще видя в епизодите. И вие ще видите, хора. Още са много страшни. Ти ще пънеш. О! О! А! О, добре ти. Рейте, панар, бутам те. Ебе! Ей! А, така! Трам! Така може да се мачква ти коли. Охо! Което... Не, ти по това не можеш да минеш! А! О, домино! О! Чао, господине. Дай ми път! Тук просто Леди Беги е малко говори. О, аз не видях. Да, покемона. Коя тая игра? Просто Леди Беги нещо си говори. Няма нищо. Няма нищо. Тръгваме отново. Вау, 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 вау. Колко това е много страшно. Беше в истинския живот. Направо ще искате да поудеете, направо. Ей, махай се себе! А, така. Да. Йес! Хай! А! Домното. О, благодаря. Бум. Атка. Еде! Добре, не започваме пак. Добре. Yes! Защо? Това е много гадно. Айде. Тук се приготви. Тук става много трудно. Как го правиш дори? Не, не си, но как го правиш? Как го правиш? О, тук си направих самите крампа. Пам, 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 палам, бла, бла. Ето. Много ми е малък. Много ми е малък. Трябва ми е много голям. Оп. Оп. Трябва ми е много голям. Няма да завършим на тази игра. Трябва се. Ще завършим. Тракам с пръсти. Защото... нищо хора. Знам на коя. Now look at this net. That I just found. Where did it go? Be ready to throw. I go. Who would have him, not me? Well, let's try something else. Now watch and learn. Here's the idea. Тук играех мопсовете и тия. Но ни нива... Ето е демонични нерви. Просто много играйте. Disasters. Survival пише. Добре, survival съм. Не, никога не съм креатив. Имам си нов шкаф днес, хора. Забравих да ви кажа. Така че, да, имаме си нов шкаф. Много хубаво. Имаме едни сокчета.
И точно започнахме ли? О! Кво е? Какво е това, метресение? Не, за метресение. Ох, аз... А, да, виждам какво е. Метеорит. Метеорит! А, този път се сетих. Метеорит има. О, добре, че не е цена ми да съм го изпуснал. Аз мога да съм го изпуснал. Топка бе. Ей! Ей! Ей, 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 ей! Всичките хора са оживяли! Само аз не. Ти ме уби. Всички хора... Не. Не. Къде се отива дори? Много странно. Абе, не виждаш ли, че някой върви пред теб и ти? О, чакай. А, има коли! Има коли! Всички са взели колите! Ето една! Ето една! Ето една! Това не може да върви напълно. Пречиш ми! Опа! Не, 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 не! Не! Къде да се скрия? О, можахме! О! Това беше до нас! Е, трябваше с колата да отида! Добре, къде ще стичам? Не да се стичам. Къде тук? Трой! Трой! Нищо не ме е докосна! Абсолютно нищо! Не ме е докосна! Абсолютно нищо не... Не ме руко... Защо няма? Какво гледате? Това не е тук дори. Е, тук е. А, брат, състезание! Е! Е! Лаком. Дум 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 дум. О, всички сме тук. Абсолютно всички, нали? Трябва аз да оживея! Добре, трябва да ще оживея. Какво ще е? Сто пъти е това. Или по-скоро... затвора е много пъти. Много се дразна. Давай. Я, колко сме? О-о-о, много сме. То си има и надолу, така че на мен жал ми става малко. Няма никой при мен! Защо? Не! Някой се качи от точно на букре, брат. Моята идея. За къде трябва да отиде? Тирит! Падам. Ауч. Не! О, помислях, че съм аз, някой се уби точно когато аз слезох! Какво е? Май цунами. Май цунами. О, не! О, не! Не! Да не е тук само. Защо си черен? Тино... Е, трактора ли? Аз
Markus Breich. Das ist die Betreuung. Oh, du brennst ihn weg mit Down. Nee! Няма да живея никога на Roblox. Кога дойде един метеорит? Той не дойде никога. И къде имаше дупка дори? Е, стига де! Няма мемин! Няма мемин! Няма мемин! О, последен! Не! О, добре. О, добре, си намеш това. И ще сега да божна ето. Същай да съм си къща. Бабата! О, това не съм го играл толкова пъти, така че добре ти е това. Абе, тя се бутат! Какво им става на тия? Тя се бутат! В Роблокса. Станах за всички. Правим се едно състезание. Така се състезават. Гледеше го някой. Ко не съм последен? Да, не съм последен. Пъм пъм! Има дрехи. Има дрехи гано. А, е тресение! Клати се! Не! Кво беше това дори? Кво беше това? Кво беше това? Какво беше това? Какво беше това? Е, трябваше да... Ако бе голям, щех да че то. Идем хората без тази пица днеска. Много се уки, кликнете ни към банката, можем да нагледаме от вас хора. И хайде, чао, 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 чао.